Здравейте, приятели! Аз съм Плъх с отровна козина. Останете до края, за да видите зиновите резачки, най-дълбокото място на света. Сигурно знаете, че най-дълбокото място на света е Мъци. Там може да чуете звуци от тялото си, които никога преди това не сте чували. Като например, може да се справи с него. И какво е това същество, което толкова много прилича на екскрементите на вомбата, но не е? Слави. Изстрелвах екскременти директно в очите на Мъци, Слави. грабчва ануса на шеф Ангелов и почват да три телата си. Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала, откърчето с моята снимка е тук горе. Пък ако искате да гледате други подобни видеа, повръщано, да ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!